Здравейте и добре дошли в Никити. Това е китно градче, което се намира на втория ръкав на Халкидики в Гърция. Тук си прекарваме страхотно вече 4 дни и наистина супер живописни плажове, страшно много атракции, бохозаведения и още много неща, които ще ви покажа в този влог. А преди това, ако харесвате видеа за пътувания, мода и козметика, абонирайте се за канала ми, сложете един палец нагоре и в коментари ще отговарям на всички ваши въпроси. Приятно гледане! И ето така на 15 септември пристигнахме на един от най-красивите плажове на нашия ръкав, Калугрия. Тук наистина е доста живописно и много красиво. Взехме си шезлонгчета и чадърче на първа линия. Цената им е 10 евро за комплект, което е напълно оправдано, защото вижте тази красота зад мен. В ранни зори се събудихме, гласът ми още е малко дрезгав, за да посетим пазарчето на нашия ръкав Халкидики. Как е? Взела половинка. Ще купуваме ли? След като не изпълнихме мисията си на пазара да намерим маслиново дръвче, решихме да седнем на закуска, но между другото купихме супер готини, интересни, автентични гръцки неща, като маслини, зехтин, бадемово масло и така. Бон апетит! Карахме 30 минути, за да намерим маслиново дръвче, така че стискайте палци! крайна сметка
успяхме и си взехме ето тези красавици. 2 големички и една мъничка. След 30 км обиколки за маслинови дръвчета, но сме супер доволни. Докато Дани си почива, аз реших да направя обучителна разходка и да проверя какво има по магазините около нас. Интересното е, че има доста хендмейд неща, които наистина са много красиви, така че ще попазарувам. Намерих си дъвка в туба. За първи път виждам нещо такова и за първи път ще го пробвам. Изглежда много гадно. Това не е дъвка. Странно, има вкусно. На нещо, което всеки момент ще се разтопи. Днес малко се поуспахме, затова решихме да започнем деня с плътна закуска директно от стаята. Бон апетит! Търсене на по-спокойно място, решихме да посетим частния плаж Талго, който се оказа изключително красив. Има бич бар и още много други интересни неща. Наистина, може би това е най-красивия плаж, който посетихме в Никити. За да влезеш тук, трябва да избереш дали ще си на първа, втора или трета линия, като съответно първа е най-близо до морето и струва 15 евро на човек, втора е 10, а трета 5. Ние решихме да спестим и затова избрахме да платим по 5 евро и да се позиционираме на трета линия, където е абсолютно не по-малко красиво.
последния ни ден в Никити и по принцип трябваше да ходим да си вземем лодка и да се разходим по крайбрежието и малко по-навътре. Има страхотни възможности за наем на лодка, дайвинг и всякакви такива неща. Обаче моя нос се обади още по-сериозно, заболя ме и ухото и решихме да си ходим, но преди това ще разгледаме Стария град, ще си запалим по една свещичка в манастира и ще посетим културните обекти в Никити.